и неговия треньорски екип не могат да използват продължаващите да лекуват контузии Федерико Варела, Тибо Вион, Митко Митков и Мено Кох. Радослав Живков всъщност също пропуснах да го спомена през изминалата седмица и той се контузи, така че в интерес на истината фланговете за ЦСКА са изключително активни. Мазико, той тъкмо, за да покаже това, Брадли Мазико, 1-0! Половин час след началото на двубоя, фантастичен пробив от Брадли Мазико и ето, че ЦСКА вече повежда в резултата. Ще се върна към думите на Стойчо Младенов от пресконференцията преди мача. Той каза: в следващите години трябва да изградим отбор, с който феновете да се гордеят. Е, вече 30 минути струва ми се. Феновете на ЦСКА могат да бъдат изключително доволни от начина, по който тима им се справя. Амос Югас спечели спорната топка, изпреварвайки Съперников от близ. А оттам нататък Брадли Маз... Йомов, дублиран на фланга от Иван Турицов. Тъкмо към него намери продължението Георги Йомов. Сега шанс за ЦСКА. Топката е във вратата. 2-0. Грем Кери засече центрирането на Иван Турицов, който заслужава много големи комплименти за това, което направи. Шеметно първо по време за червените. Със сигурност, няма съмнение, най-силната продукция на ЦСКА от началото на сезона. Георги Йомов затрудни много Иван Турицов с топката, която му подаде, но пък крайният бранител на червените стори необходимото не само за да запази топката в очертанията, ами да я центрира по възможно най-удобния начин за Грем Кери. Забележете само и движението без топка на Кери. Фантастична работа от червените. Сега пак Осиек се разписва 2-1. Капитана на гостите, струва ми се, човека, който праща топката във вратата на Густаво Босато. Милеш Корич, поне него следи камерата. Това аванса в резултата за ЦСКА е едно попадение. Не съм много сигурен дали... Лиш Корич или някой от заприсите на ЦСКА не изпрати топката в собствената си врата. От Матай. Кери към Георги Йомов. Добра работа от Йомов, Жорди Кайседо, 3-1. Фантастичната игра на червените в атака продължава Георги Йомов с асистенция към Жорди Кайседо. Червените просто се забавляват в атака. Моментален отговор от страна на футболистите на Стойчо Младенов, след като допуснаха гол. Отново възстановяват аванса си от две чисти попадения. ЦСКА Осиек 3-1 към 43-та минута на срещата. Струми се, че всяко едно центриране, което червените отправят, е огромен, огромен проблем за отбраната на Осиек. Ето че и първият момент, в който Жорди Кайседо успя да изпревари за спорна топка бранител на съперника, стига и до гола. Да, имаше го и един момент, в който по-рано в срещата Жорди Кайседо отново можеше да се разпише, тогава не го стори. Сега обаче нямаше какво да го спре. Ето без топка за Кайседо. Грем Кери, още едно хубаво центриране на Грем Кери. Този опит на Жорди Кайседо е неточен.
При центриранията днес червените имат много, много сериозно предимство. Иначе стори необходимото Жорди Кайседо не само да изпревари съперников играча, ми да остане и в... Юрген Мата и чисти с глава. Вюцхут. Яник Вюцхут тук може ли да преодолее съперник на този етап? Да. Продължава Яник Вюцхут. Нямаше как обаче да си осигури позиция, от която да обстрелва вратата на Осиека. Извърши ми нарушение нидерландеца. Здрава борба падна между Яник Вюцхут и Ведран Югович. Затова имаше добро докосване от Грем Кери. Кайседо получи от Хамза Чатакович. Тук демонстрация на скорост от Жорди Кайседо. Фантастична работа от нападателя на ЦСКА. 4 на 1 Георги Йомов. Гол реализиран от Георги Йомов. Попадение обаче, което е изработено изцяло от Жорди Кайседо. Образно казано, днес червените в предни позиции буквално летят. В своят 19-ти матч в евротурнирите Георги Йомов се разписва за трети път. А ЦСКА прави огромна крачка към следващата фаза плейоф. Току преди групите на Лига на конференциите. Забележете, тотално смаза физически своя съперник Жорди Кайседо. И достави топка на Георги Йомов, която струва ми се просто бе невъзможна за пропускане от десетката на червените. Михаил Жапер бе човека, който позволи на Жорди Кайседо категорично да го надбяга. Очертава се европейска, луда европейска вечер за ЦСКА, при която да бъде сразен Осиек. Мато Милуш. Много с центриране. Тук остава Босато. Увисна гол за Осиек. 4 на 2. Отново Густаво Босато, струва ми се, не бе максимално убедителен. Изобщо не разчете своите действия. Валентин Антов отговаряше за движението на Тубжагич. Какво тръгна да прави Густаво Босато? Да, окей, Тубжагич надскочи Антов, но все си мисля, че при този удар и не особено силната топка, ако Босато бе на собствената си гол линия, то втори за Осиек тази вечер. Просто Густаво Босато не трябваше да излиза. Все пак тук градата помага на Осиек. Греъм Кери бе много близо до това да отбележи пети гол за ЦСКА. В крайна сметка червените ще пристигнат в Хърватия след седмица време, имайки два чисти гола аванс в резултата, знаеки, че тази вечер са надиграли своя опонент по всеки един показател. Тази вечер принадлежи на ЦСКА. Разписаха се Брадли Мазико, Греъм Кери, Жорди Кайседо и Георги Йомов. А между тях Иван Торицов си отбеляза автогол, а в крайна сметка финалният резултат оформи Михрет Тубжагич. След кратко прекъсване, дами и господа, ще се завърнем тук обратно на националния стадион, където ще може да чуем първите думи на Стойчо Младенов и също на хора от двата лагера. Не смените канала, останете с нас. Само след малко се завръщаме тук, където мненията и отзивите ще събира колежката Павлета Рашкова. Крайна сметка, ЦСКА срещу Осиек 4 на 2.